Здравейте! Аз съм Зари Процбеге и днес ще играем Real Racing. Така, нека да играем тук. Така. Това ще бъде новата игра. Така, и започваме. Не съм много добър. Не беше много добър този дрифт. Така, и да този... Не, тук много се отнесохме. Няма нищо. Така. И тук много отнесохме. Както ви казах, не съм много добър. Това по-скоро че не съм много добър, даже съм много зле. Ако си спомняте... не, чакай, нищо. Извинете. Стига да е. Гледайте какви глупости правя. Добре, този път се ми размина без никакви блъсканки. Добре, това беше добре. И вино. Така, нека да продължим. Ох, тя тъпи реклами. Айде, ще направим още едно състезание. То не е състезание, да обиколим мапа. Там не знам, сервер, не знам. Добре, това беше много добре. И тук... Ох, защо? Знаех, че трябва малко да изчакам. Добре, и това мисля, че беше добре. Добре. Добре, и явно и тук се отнесохме. Скоро, да, нищо. Така. Добре. О, това беше добре, без... Не можахме да се докоснем или да се ударим. Можем ли? И пак отнесохме. Има още една обиколка. Бих направил по-дълги клипове ама YouTube не ми позволява клипове повече от 15 минути. Това е тъпо. Бих направил много по-дълги клипове, но няма нищо. Добре, нека да видим колко пари сме получили за тези две състезания. Добре. Доста са ни дали. Така, нека малко да покараме свободно. Добре, и започваме. 3, 2, 1. И започваме. Така, искам да... Ох, няма да го хвана този завой, мамка. Това ми е любимия завой. Но, да видим тук, ще можем да ги хванем. Ох, стига да е. Бедре ми няма да бъда тук. Нека да се опитаме сега да направим 30 000. И нямаме достатъчно място. Няма нищо. Така и пускаме ръчната. 30 000.
Добре, вече направихме 20. Охо, вижте колко. И видяхте колко много направихме. Така. Хайде сега един така малко да покараме. Така. Така нещо да пробваме. Добре, излизаме. Така. Не. От тук трябваше да го хванем и да минем и ето от тук. Някакси като дрифтим. Но явно няма да стане. Видим колко ще направим сега. И ще се боснем. Стига толкова тук. Да видим. Какви други мапове има. Да се правим. Не, тук има много завои, някъде. Не. Добре. И мисля, това беше за този клип. Аз бях ZariProtsBG. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. Довиждане!